За 110 години първият военен санаториум се трансформира и разви от временни палатки до болница за продължително лечение и рехабилитация. Основен център за лечение и профилактика не само на всички свързани с българската армия, но и на хиляди българи с сърдечно-съдови, неврологични и заболявания на опорно-двигателния апарат. Този санаториум трябва да бъде жив и трябва да продължава да съществува. Той е най-стария в България. Преминало е толкова много неща през него. Ако можеха да говорят стените, кой знае какво щяха да ни разкажат. Искрено възхищение към всички служители на санаториума. С особено вълнение се наложи тази година да разпиша няколко грамоти благодарност за службата на няколко колеги, които бях изключително впечатлен. Над 40 години с трудов стаж тук. Какво значи това? Това значи, че вие сте едно голямо семейство, което се държи един за друг и не се предава. Продължавайте да бъдете такива. По повод 110-та годишнина от основаването на военната болница в Банкя, с заповеди на министъра на отбраната и на началника на военно-медицинска академия, бяха наградени медицински специалисти и служители за заслуги към отбраната и проявен професионализъм при изпълнение на служебните дела. Именно хората са в основата на дълголетието и успеха на военния санаториум. Тази болница, като продължител на първия военен санаториум в България, е разчитала много на своите кадри, но тя не ги е намирала на пътя или в гората, а ги е създавала, развивала, поддържала и по този начин опита, който е придобиван, е предаван напред в поколението. И може би това е една от основните причини, поради които е запазена традицията на военното здравеопазване, като през последните години се разви и гражданското здравеопазване в същата тази болница. Така че ние спазваме принципите на Военно-медицинска академия, а именно да сме едни от тези, които не лекуваме само военни, а лекуваме цялото население на България. Нов кабинет за физиотерапия беше открит в болницата за продължително лечение и рехабилитация. В него ще се прилагат електроултразвуково и магнитолечение. През годините тези фактори се прибавят към природните, с които е характерен курортния град, минералната вода и уникалния въздух, и така военния санаториум се превръща в утвърден клиничен център за рехабилитация и профилактика. Последните години се въведе и луголечението, а от миналата година работи и външен басейн с минерална вода, в който се правят подводни процедури на открито.